поредица от неточни отигравания. Много надъхано започват гостите. Хубаво подаване в предни позиции. Това е 1-0 за Пирин. Какво начало за гостуващи отбор още в третата минута на двубоя. Състава на Пирин повежда на Левски с 1-0. Борис Кондев в прегръдките на своите съотборници. Видяхте преди малко и запалянковците на Пирин, които ликуват в този момент. Ясен Петров окуражава своите играчи. Едва ли е очаквал Ясен Петров подобно начало на двубоя. Четвърта минута, Пирин повежда на Левски с 1-0 през центъра на отбраната. Бе подаването към Борис Кондев, който с точен шут направи безпомощен Божидар Митрев. Виждате още веднъж попадението на Борис Кондев. Прекрасно подаване на Станислав Костов. Иво Иванов не покри добре Станислав Костов, който пусна в коридор за своя съотборник Борис Кондев и той се разписва. Жуазиньо. Удар на Гара Дембеле и това е гол. Левски изравнява в 33-та минута. Гара Дембеле носи радост на ето тези фенове. Разочарование за Благой Макенджиев и неговите съотборници, но трябва да признаем, че в последните няколко минути Левски изнесе играта и стига до това попадение. Вижте още веднъж какво се случи в тази минута. Жуазиньо довлече двама футболисти на Пирин, върна топката към Гара Дембеле, който с много точен удар я насочи в левия долен ъгъл на вратата на Благой Макенджиев. Така резултатът става 1-1. Много добри думи заслужава Жуазиньо за отиграването си и за начина, по който успя да увлече двама бранители на Пирин, да освободи празно пространство за Гара Дембеле, който се възползва от ситуацията, след като пропусна едно чисто положение. Ето, че сега Гара Дембеле се разписва. 34-та минута, Левски Пирин 1-1. Молдованов. Иво Иванов с глава към Гара Дембеле. Той излиза сам срещу вратаря на Пирин и това е гол. 2-1 за Левски срещу Пирин в 51-та минута. Гара Дембеле с второто си попадение в двубоя извежда Левски напред в резултата. Радост за сините фенове. Гара Дембеле в тази минута дава предимство на Левски срещу Пирин в среща от 10-тия кръг на група. Ето откъде тръгна атаката на Левски. Не се ориентира от отбраната на Пирин. Иво Иванов с глава изведе Гара Дембеле, който с техничен удар насочи топката във вратата на Благой Макенджиев. Така Левски повежда с 2-1. Грешка на двойката централни бранители Иван Михов и Диан Молдованов, които позволиха на Иво Иванов с глава да изведе Гара Дембеле. Които в противен случай щяха да изпадат в положение на засада. Сега Мариан Огнянов и 3-1 за сините. В 56-та минута Мариан Огнянов до голяма степен предрешава изхода на този матч. 3-1 за Левски срещу Пирин. Разочарование за Благой Макенджиев, но през второто по време Левски играе по-добре от Пирин. Много бързо стигнаха до две попадения футболистите на Ясен Петров. Още веднъж подаването към Жуазиньо, центрирането. Мариан Огнянов праща топката за трети път във вратата на Макенджиев. Трябва обаче да видим дали в момента на паса към Жуазиньо бразилеца не бе зад отбраната на Пирин. Може би още едно повторение ще свърши работа. Ето гола на Мариан Огнянов. Ние обаче чакаме момента, в който Жуазиньо получи топката. Ето гола на Мариан Огнянов. Страхотна възможност се откри пред него при резултат 3-1 в полза на Левски. Можеше да върне своя отбор в матча. Какво прави сега Диан Молдованов? Много елементарно загуби топката той от Владимир Гаджев. Влиза на Гаджев в наказателното поле. Центрира ниско по тревата и това е гол. Отбеляза го Гара Дембеле, но това, което направи Диан Молдованов е меко казано несериозно.
Гара Дембеле прави хет-трик. Трето попадение за нападателя на Левски. Виждате още веднъж грешката на Диан Молдованов. Владимир Гаджев отде топката и я сервира на Гара Дембеле, който на празна врата нямаше как да сгреши. 4-1 за Левски срещу Пирин. Този резултат едва ли отразява най-точно показаното от двата отбора на терена. Едва ли орлетата заслужават да губят с този резултат, макар че Левски играе по-добре през второто полувреме.